Съм зад стъклото. Не, пред. трябва да си пред. Добре. Защото ще се губи време. С Тошко се разбрахме, пък ще бъде по-добре. Да, разбира се, аз си... Тодоре! Това прожектор влиза чак до помощник или що? Да, и това нещо не трябва да бъде така. Тодоре, това значи трябва да се... И тук този принцип не трябва, защото ще се спъват актьорите. Точно така стоеше, като че ли го застрелят. Ники, той пада, хубаво падна. Втурнаха се да го дигнат и когато го вдигат, тогава пък са ги стрелите.